Здравейте хора, вие сте с канал MIM Masters. И днес ще снимаме трета част. Трети епизод с Тротки. Let's go! Сега ще имаме гости. Ето го единия Виктор и Дени. Чакайте малко, ето. Да е по-хубаво качеството. И Марк тук. Сега почваме да загрем. Да, той не е госта. Линк долу в описанието ще има за канала Mert Master И футболен видеогеймс. И в Мар. И се абонирайте за канала. И се абонирайте за каналите. Също така, в моя канал ще има giveaway на 50 абоната. Златен Хари Потър. Така че се абонирайте. Не, какво чакате? Да, отивайте в описанието и се абонирайте и за MIM Masters. А сега да започваме. И да започвам. Сега отивам на следващото скокче, аз ще ви го покажа. Скокчето отново е ето това там. Съжалявам, че колата, но просто карам. Отиваме над другия скок. А вие това ще го видите много бързо. Ама ние забравихме Мартин. Не бе, Мартин скочи бе. Ама нямаме време сега. Окей, хора, отиваме и ще се видим там на забързан кадан. Да, това ще го видите много бързо. Пристигнахме на скокчето. Откъде? О, чакай! От тук ще засилваме където беше в миналия епизод. Какъв епизод бе? Да. Окей, айде. Ай. Между другото, ако искате да видите още едно видео с Тротки, отидете долу в описанието и кликайте в канала. Там ще има още едно видео. И там ще има друго видео с тротинетки. Хора, сега отиваме към другото скокче. Защото му надуваме главата с тротинет. Сега се връщаме в началната ни позиция и правим аутрото. Ще скочим едно скокче. Нямаме време, човек. Ако имаме време, може и да го направим, но връщаме се на начална позиция. Обявяваме край на този епизод. Може и да не се виждаме. Да, защото
Ще се Ела опитам. там да го направим. Хора, отиваме на малко по-светло. Ето тук ще направим аутрото. При обработката най-вероятно ще съм сложил някакви осветления. Или поне ще пробвам. Но Абонирайте се за канала и праскайте лайка. Лайка и Както не забравяйте да влезнете в двата канала, линкове вдолу в описанието. Санието. И чао! Чао!